но по-голям е неговият музикален талант. И той е представител на хубавата тракийска школа на ориентистите. Роден в едно хубаво сълце болярце, но подвизаваш се по бойните полета, по музикалните бойни полета на цяла България, че и отпадът свирил с коня. Не само ще кажа, че току-що уволнил се от казармата и веднага е привлечен от феномена на българската музика Иван Милев от оркестра Манус, където кара госта и се четвърт сезон, за да дойде времето да направи своя собствен оркестър, оркестър Фолк Палитра, съставен само от виртуози, страхотни музиканти и страхотни изпълнители. Сега ще видим какво ни е подготвил Петър Голиков. Аплодисменти за него!
Thank you.